Здравейте отново, приятели! Тази вечер второто ни попадение е Калоян, последната преграда на отбора на Арес, вратаря на 2010 година. Здрасти, Калояне! Здравейте, казвам се Калоян Китов и съм набор 2010. Днес имах две тренировки. Първата ми тренировка беше от 4,5. Вратарска тренировка с тренер Огнян Комитов. После имах малко френска игра с полевите и след това, след като приключи тренировката, тренер Росен ме извика да правя тренировка с полевите, с малките 2013 и 2014. И да, и сега свърших. Това изглеждаш доста уморен. Често ли се случва това? Горе-долу. Изморен съм, защото имах две тренировки. И идвам директно от училище и съм малко изморен, да. Как е положението в училище? Добре, аз съм 9-ти клас, нищо съм 2010-та. В кое училище учиш? В Итананския лицей. Доволен ли си? Да, хубаво, имат добри учители. Добре преподават. Училище или футбол? Двете. И двете, добре. Какво мислиш за представянето на твоя набор 2010 в футболното първенство на Футболния съюз? Според мен справихме доста добре набор 2010, сега свърши полусезона и се справяме много добре. Има и мачове, които не се представяме толкова добре, но винаги даваме всичко от себе си и се стараем да покажем какво можем и да дадем всичко от себе си. Как виждаш следващия сезон през 25-та година? Според мен имаме по-големи шансове. Дойдоха нови, не са дошли все още нови попадения, нови попълнения, но според мен ще се справим. Къде е Калоян след 10 години? Надявам се в професионалния футбол. Дали в България, дали в чужбина, не знам. Предпочитания? Предпочитам в чужбина, защото там има по-големи шансове да се развивам. А как виждаш развитието ти в академията като цяло? Аз съм футък от академията доста време, от 7 години някъде. И според мен доста на академията е напреднала и аз, защото Арес ми е първи отбор. И според мен то общо взе всичко, което мога и всичко, което знам, съм го научил от Арес. Добре, би ли пожелал нещо на нашите зрители за финал? Не знам, да тренират повече и да следват мечтите. Добре, благодаря ти много за това интервю. Това беше всичко от нас за сега.